Здравейте, приятели! За днес панна кота, но с ягоди. Една класика от Италия, от регион Пиемонт, в която включваме сметана, захар, ванилия и вкусно пюре от ягоди. Днешният десерт е чудесно лятно предложение. Прави се много лесно и бързо. Какво означава панна кота? От италиански варена сметана, което не е много точно, защото сметаната се загрява до толкова, че да се стопи захарта и да се разтвори ванилията. И започваме. Избирате задължително млечна животинска сметана. С растителната изобщо не знам дали ще набавим количеството калций, което имаме нужда. Слагам в касеролата да се загрее заедно с захар. Използвайте пълномаслена сметана, поне 20 или 30%. Винаги е важно да знаете, че този десерт се прави не само с сметана, а и с добавка на прясно мляко. 3 части сметана, половин част прясно мляко. Аз после ще ви покажа и рецептата с точните количества. Подслаждам с кристална захар. Вземам и ванилова захар. Това, което уплътнява панна кота, е желатин. Той трябва да се разтвори със студена вода. По-правилно е да кажа, че го накисвам със студена вода и разбърквам. Обикновено едно пакетче е 10 грама. Това е достатъчно за 5-600 мл течност. Има и растителен вариант за веганите, агар-агар, той е доста по-скъп. Сега, когато изтекат 10-15 минути, ще видите как ще стане като пластелин, ще стане една плътна смес. Тогава смесвам желатина с горещата сметана. Припомням, желатина над 50 градуса може да се пресече и да не желира. Това е едно от най-важните правила, когато готвите с желатин. Така че изчакваме. И докато чакам, какво правим с ягодите? С тях ще направим един свеж сос или пюре, ако трябва да съм по-точен. Нарязвам ги на парченца, за да ги сложа в тенджерка или тиган и да ги сготвя с захар, така че да не се развалят, когато ги полея върху готовия сладкиш. Слагам малко захар и нарязаните ягоди. Ето така разбираме, че желатина е набъбнал. И сега го слагам при затоплената сметана. Тези черни точици доказват, че ползвам и качествена ванилова захар, в която има истински зрънца ванилия, а не синтетична. Сега разбърквам добре. И готовата сметана трябва да сипи в купичките за сервиране. Сега е хубаво, като поистине десерта, да го прибера в хладилника, задължително ще му сложа фолио и чакам няколко часа, за да стегне, да стане като сладолед. Това е един нежен и фин десерт. А пък ягодите, които вече врят, ще ги оттегля от котлона, ще ги смачкам. Можете, ако искате, и да ги претриете през сито, за да стане и по-фин сос. Ето това е соса или пюрето, което се получи, като пасирах ягодите, и с това пюре ще залея панна котата. Ако искате да изпъкнете пред чужденците и не само пред тях, можете да сложите щипка черен пипер в пюрето от ягоди и ще разберете колко велика подправка е черния пипер, когато се смеси с ягоди. Една щипка е достатъчно. Други странни комбинации са босилек. Той също много добре съчетава с ягода. Това са новите вкусове на новия век. Така че може да отделите малка част от пюрето, да го подправите с черен пипер, за да разберете какво има предвид водещия.
Със сигурност не става люто, но става много ароматно. Да. Съвсем различен е вкуса. Така че експериментите в малки количества, защото може да се окажат неуспешни. На мен ми допада и на всеки, който съм дал да опита такава комбинация, също. Да не говорим, че италианците, откъдето идва и десерта панна кота, слагат към ягодите балсамов оцет. Но не онзи, който е 5 лева и е от Винпрома с някакви хидролизи и други технологии, а балсамови оцет, който се получава чрез десетки години отлежаване в бъчви и става гъст като петмес. Но това са отклонени от темата. Време е да извадя вече желиралата панна кота, за да я подправим с нашето пюре. След като се научите да правите панна кота, можете да създадете десетки разновидности с шоколад, с кафе, с киви, бананово пюре, каквото ви хареса това. Вижте какво се получава като кисело мляко, но не точно, доста по-сладко. За жегите това е. Много е добре, меко, кадифе, пухкаво не е, но е изключително приятно. До нови срещи в нашия YouTube канал, скъпи приятели! Ариведерчи! Чао!